Здравейте, казвам се Благовест Сараев, представител на отбора на Арда 1924 от град Кърджали от България. Тук сме на турнира с 4 възрастови групи, 2015, 16, 17 и 18 година деца родени. Идваме за втора година и сме много доволни от условията и посрещането, както ни посрещате тук в Македония. За нас е голямо удоволствие да бъдем тук ваши гости. Кои са вашите очаквания за вашите тимови на овој надпревар турнир? Ние винаги така искаме от нашите деца да играят предимно хубав футбол, атрактивен, атакуващ. Стараеме се така да показваме добро отношение, да бъдем спортсмени, да има фейрплей и това искаме от децата. Пък вече който отбор до където стигне, знаеме, че всички от тях имат много възможности. Доволни сме от как се представят децата. Който където стигне, няма някаква цел, но за нас е удоволствие, че имаме възможност да играем с силни отбори, с отбори, които така са на нашето ниво. Някои от тях са дори по-добри от нас, световни така грандове, големи европейски школи, което е наистина хубава, голяма емоция и за децата, и за родителите. Така че това е важно за нас. Ние искаме от нашите деца винаги да има страст, да има емоция, да играят със сърце. Това беше и последния матч, който го показаха. Нямаме проблеми да загубим. Някой футбол е така, може да загубиш винаги, но яд ни е, когато децата не се раздават. Това се случва изключително рядко, така че ние сме щастливи от представянето им. Дали вашият клуб имаше можност да се дружи с друг клуб после надпреварите? Разбира се, да, ние искаме да създаваме приятелства постоянно. Щастливи сме от факта, че така тук можем да намерим много. Сега с няколко от отборите така си говориме. Те поздравяват нашите деца, ние така също, когато матчът е бил хубав, матчът е бил интересен. Доволни сме, че няма напрежение, че децата играят. Треньорите на всички отбори, подобно на нас, явно мислят, че децата преди всичко трябва да се забавляват. И това са наистина хубави неща тук. Дали им се допаѓа на играчите ваши тук и дали сакат повторно да дойдат на овој турнир? Да, ние сме, както казах, за втори път тук. Харесва им и на децата, и на родителите. Така че със сигурност пак бихме поседили турнира. Наистина много добра организация, много добро посрещане, топло, с сърце ни посрещат и ние сме много доволни от това. Дали имате нещо да препоръчате на организаторите за следната година? Няма нещо, което да препоръчаме. Колегите се справят перфектно. Всичко е наред, терените са добри, условията, няма нещо, което трябва да се подобри. Ние сме и приятели, дори нещо да има някой малък детайл, ще го коментираме заедно, дето се вика така на биричка, на масичка, няма проблем. Всичко е точно, много е приятно, много е хубаво. Да сте живи и здрави и така да посрещате всички и да правите празник за децата, защото това е най-важното. Ви благодариме на двойното време. И аз ви благодаря.